Днес ще обсъдим принципа на работа на динамометричните ключове, но имаме и интересен факт за вас. Такава малка хитра устройство, т.е. динамометричния адаптер, но за него след малко. Динамометричните ключове служат за затягане на винтове с подходящ момент на натиск, който ще настроим на ключа. Ключовете на марката Тварди се характеризират с високо качество на изработка и прецизност. В тях е приложена универсална система за настройка на момента на натиск под формата на лост, с който се превключва в момента на задаване на желаната стойност. Важно свойство на ключовете на марката Тварди е фактът, че в момента, когато зададем желаната стойност, я заключваме с специална капачка, точно такава, която предотвратява промяната на стойността по време на затягане. Това, което отличава нашите ключове, е фактът, че можем да променяме посоката на работа. Ключът не се отнася само за самото въртене, но и моментът на въртене действа в двете посоки. Така че, ако имаме винт с ляво резба, също ще използваме динамометричния ключ, за да установим подходящата сила на натиск. Това е важна информация, тъй като много ключове разполагат с такъв превключвател, само и единствено, за да можем да развием винта, а моментът на натиск действа само в една посока. А сега да преминем към това малко хитро устройство, т.е. динамометричния адаптер. За какво служи? Има две основни функции. Първата от тях е калибрирането договора на динамометричния ключ, който вече притежаваме. За да калибрираме динамометричния ключ, задаваме подходящата стойност в адаптера. Задаваме същата стойност и на нашия ключ. Заключваме адаптера, например, в V стяга, слагаме ключа отгоре. И класически затягаме като винт. Дисплеят на адаптера трябва да ни показва подходящата стойност, сигнализира с непрекъснат звук и заключване на дисплея на стойността, която е достигната. Ако стойността, заключена на дисплея, съвпада с стойността, която сме задали на динамометричния ключ, това означава, че ключът е добре калибриран. Ако стойностите са различни и значително различни, то най-вероятно ключът трябва да бъде върнат за калибриране, тъй като неправилно изпълнява работата си. Допълнителен индикатор е звуковият сигнал, освен разбира се дисплея, който се включва с прекъснат сигнал от момента на достигане. 50% от силата на стойността, която задаваме на ключа. В момента, в който достигнем 75%, сигналът става все по-гъст. А когато достигнем 100% натиск, ни съпътства непрекъснат звуков сигнал. Работи на подобен принцип като сензора за паркиране в автомобилите. Колкото по-близо сме до препятствието, толкова по-често звуковият сигнал. При нас достига. Втората, също толкова интересна, а може би и значително. По-интересната функция на този адаптер е, че благодарение на него можем да преобразуваме всеки накрайник в ключ. Динамометричен, без дори да имаме класически динамометричен ключ в работилницата си. За какво става въпрос? Слагаме тук ръчката на другия край. Слагаме накрайник с подходящ размер, задаваме и стойността, която искаме, натискът е нютон-метри на устройството, след което използваме този ключ, свързан с адаптера от традиционния динамометричен ключ. Само вместо трясенето, което съпътства класическия динамометричен ключ, ще чуем сигнал първо прекъснат, а след това непрекъснат. Напомням, непрекъснатият сигнал ни сигнализира за достигнатата стойност. Допълнително в комплекта ще намерите адаптери, т.е. накрайници с размери 3,8 и 1,4 инча за по-прецизни работи, тъй като устройството предлага работа в диапазона от 40 до 200 мм. Затова вие най-добре ще знаете кое устройство е най-добро за вас. Дали конкретен модел ключ е с определен диапазон на натиск или такъв адаптер с различни накрайници. Кажете ни в коментарите коя версия ви харесва повече, а може би вече сте собственик на някоя от тях, така че споделете с нас вашето мнение, а ние ще се видим в следващите видеа.